Всъщност в едно видеоинтервю за влог тя показа, хората насочиха вниманието си към нейният Оскар, който подпираше врата в годината й. Беше така, подпирах за врата, ето, подпирала една вратичка в нейната градина. Айде да е в спалнята, иди дойди, някои хора имат такива красиви аксесуари, но в градината аз малко не я разбирам. Естествено, след като нашумя цялото това нещо в интернет, представител на Гвинет Полтроу каза, че това е закачка, шега, нали? Всъщност, към момента тя просто искала да каже, че го свързва с много тъжни емоции, защото на сцената при получаването на този Оскар тя се разчувства, разплаква, след това всичкото това е приначено, знаете, стават мемета и тя просто тази награда не я асоциира с нещо хубаво, по-скоро с някакви тъжни емоции, затова някакси символично е казва, че не я иска.